искам да ми върнат книжката и пускам цял албум днес. Стискайте ми палци да стане, понеже утре е събота и Кат не работи, отивам един ден по-рано. Надеждата ми се засили максимално, когато видях, че номерчето на бележката ми е възможно най-късметлийското ми число. И след това всичката ми надежда умря, когато ми казаха, че съм изтеглила бележка за грешното гише. От 9 до 12, какво тегля от машината? Много ви благодаря. Казаха 6 месеца, обаче се пада 6, което е събота и утре е събота и исках да видя дали има шанс да я получа днеска. Значи понеделник да дойдат. А те ми казаха юни месец. Полицайто още на момента. 6 месеца. Тоест има още 1 месец. Да, в 7 месеца. Лишо пак ще реве в TikTok. Като ми взеха книжката януари месец, казаха, ще я върнем на 6.6 и това ми е останало в главата още от тогава. Защо не си сметнах нещата сама? Защо им вярвам? Не мога да смятат! Направих същата глупост, която направих, за да ми вземат книжката. И понеже не ви казах в последното видео защо, сега ще ви обясня защо ми взеха книжката. Когато си взех колата, април месец, човека, от който си я купих, ми каза, абсолютно всичко ти е платено. Гражданска, винетка, всичко ти е платено до година. И аз глупавата отново знам, че аз съм си виновна. Ето това точно ме убива, че аз съм си виновна за абсолютно всичко. Този, от който си взех колата, стрелят ме излага, защото гражданската ми изтече септември и когато ме спряха януари, бяха минали 4 месеца, откакто аз карам без гражданска, което означава, че колата ми беше отрегистрирана и аз съм карала МПС без регистрация. Отново спестете си коментарите, защото аз осъзнавам, че аз съм си виновна за абсолютно всичко и просто не си следя нещата и това ми е проблема. Съкрушена съм, не знам. Не излизане от Кат ми писа сервиза, че ми е готова колата. Трябваше да се събудя утре, албума ми да е пуснат, да отида да си взема колата и да карам надалеч. Спирам да ви реве на главата, it's okay. Това ще го кача, понеже тотално забравих в последното видео да ви кажа защо, така че малко или много ви дължа обяснение. Вероятно ще го кача утре. Албума ми вече ще бъде пуснат в YouTube, в Spotify, навсякъде. Трябва да гледам позитивно на нещата, защото това беше главното прекрасно нещо, което имах планирано